опускаме. Онзи горе се къпе. Това, че има и друг, който подрежда бюлетините. Не, просто хората. Но какво, какво очаквате за днешния ден? Някои повече, други по-малко от другите кандидати познавах. Говореше се. Едно стана друго. А бях много приятно изненадан в края на краищата. Леле, пилето се къпа. Края на краищата стана. Има страхотна вана. Какво ще стане? Защото... Но... Имаше нещо хубаво в целия този ден. Много думи се казаха, но сякаш душито му ще. Ай, да изкъпа се. Сякаш онзи, който и отива сега да си определяше какво трябва да се случи, с неговите думи говореха. Маймуна. Имаше много прекрасни послания, които чухме в